Здравей, визионер! Това видео ще ти спести времето да четеш над 250 страници и ще ти дам най-важните уроци от една от най-продаваните книги за финанси в света – Психологията на парите от Морган Хаузел. Няма да говоря за формули, термини и сложни инвестиционни стратегии. Ще говорим за реалните причини защо хората успяват или се провалят с парите и как можеш да използваш тези знания в своя полза. Ако искаш още подобни резюмета и да спестиш време и грешки, абонирай се за канала и не изпускай следващите епизоди. Да започваме. Парите не са въпрос на интелект, а на поведение. Един от най-шокиращите изводи в книгата е, че успехът с парите няма почти нищо общо с това колко си умен. Можеш да имаш диплома от Харвард и пак да правиш емоционални и глупави финансови решения. От другата страна, човек с базово образование, но с самоконтрол, дългосрочно мислене и дисциплина, може да изгради стабилно богатство. Финансовото поведение, спестяване, търпение, отношение към риска е това, което прави разликата. Интелектът може да ти даде предимство, но поведението е това, което те държи в играта. Богатството е онова, което не се вижда. Когато някой си купи нова кола, луксозен часовник или отиде на екзотична ваканция, често си мислим, този човек е богат. Но реално виждаме разходите му, не богатството му. Истинското богатство е невидимо, а това са спестяванията, инвестициите, активите, които човек притежава, но не парадира с тях. Много хора избират да показват успеха си, но това често е сигнал, че просто харчат всичко, което изкарват, или дори повече. Бъди човекът, който изглежда скромен, но е финансово свободен, а не обратното. Сложната лихва е магията на дългосрочното мислене. Уорън Бъфет е един от най-богатите хора в света не защото инвестира по-добре от всички, а защото инвестира от дете и никога не е спирал. Почти цялото му богатство идва след 50-годишна възраст. Това е силата на сложната лихва, тя награждава тези, които мислят в десетилетия, не в месеци. Всяко евро, което инвестираш днес, има потенциала да се удвои и утрои, ако му дадеш време. Ако си млад и още не си започнал, спри да отлагаш. Времето е най-ценният актив, не парите. Хората не действат рационално, а според собствената си реалност. Един инвестира в криптовалути, друг в имоти, трети в акции. И всеки вярва, че неговият избор е логичен. Но истината е, че хората не вземат решения на база перфектна логика, а на база личен опит и страхове. Някой, който е преживял инфлация в детството си, може да е свръхпредпазлив. Друг, който никога не е изпитвал финансови трудности, ще поема рискове без страх. Разбери, че това, което е разумно за теб, може да изглежда налудничаво за друг и обратното. Това ни помага да не съдим другите, а и по-важно, да разбираме по-добре собствените си избори. Най-важното е да останеш в играта. В финансите няма значение колко често си прав, а дали оцеляваш, когато не си. Един лош залог, едно прибързано решение, и може да загубиш всичко. Много хора губят цели инвестиции, бизнеси, дори спестявания, защото подценяват риска. По-добре е да правиш достатъчно добри решения, но постоянно, отколкото да търсиш перфектното и да рискуваш всичко. Не е важно да победиш днес. Важно е да си тук и утре. Спестявай, независимо от дохода си. Един от най-мощните навици е спестяването, и той не зависи от това колко изкарваш, а от това как се държиш с парите. Можеш да имаш висока заплата и пак да си беден, ако харчиш всичко. А можеш да имаш скромен доход и пак да изграждаш стабилност, ако си разумен. Спестяването ти дава гъвкавост, сигурност и сила. То е вид свобода, която не зависи от никой друг, освен от теб. Не чакай перфектния момент. Започни сега, дори с малко. Финансовата свобода е по-важна от лукса. Повечето хора мислят, че целта е да имаш скъпи неща. Но истинската цел трябва да е да имаш контрол над времето си. Когато имаш буфер, спестяване и гъвкавост, можеш да кажеш не.
да не работиш с кофти клиенти, да не правиш неща, които не искаш. Това е истинската стойност на парите, не какво можеш да си купиш, а какво можеш да откажеш. Свободата е новият лукс. Не всичко трябва да е оптимално, а важното е да е устойчиво. Финансите не са състезание по оптимизация. Не винаги трябва да инвестираш в това, което дава най-висока възвръщаемост. По-важно е стратегията ти да е устойчива, да можеш да я спазваш и в трудни времена, без да се паникьосаш или откажеш. Нещо, което е малко по-лошо, но устойчиво, често побеждава идеалния план, който не можеш да следваш дълго. Маратонът бие спринтът. Всеки път. Най-важният финансов инструмент – емоционален контрол. Парите често се губят не от лоша стратегия, а от паника. Хората продават в криза, купуват в балон. Страхът и алчността са по-силни от логиката, особено когато става въпрос за собствения ни джоб. Ако можеш да запазиш спокойствие, когато пазарът се срива, или да не се подлъжеш да влезеш в схемата, когато всички говорят за нея, вече си над 80% от останалите. Финансовата грамотност не е знание, тя е поведение. За мен най-силен беше урокът за оставането в играта. Толкова често гледаме как да печелим по-бързо, но рядко мислим как да не загубим всичко. Това ме накара да мисля повече за буфери, за спестяване, за това да бъда по-малко алчен, но по-последователен. Може да не звучи бляскаво, но реално това е ключът към дългосрочен успех, стабилност и устойчивост. Така визионери, това беше психологията на парите, а събрано само най-важното от книгата. Спести си четенето, но не спестявай прилагането. Ако искаш още такива стойностни резюмета, харесай клипа и се абонирай. Благодаря ти, че остана до края и до следващото видео.